Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим един разклад, който се нарича "Какво мисли и чувства нашия партньор", и той ще бъде с изцеление. Нужно е винаги да се прави почистване, дори когато нещата са добре, да се взима профилактика, така че този разклад няма да навреди дори на тези, които са с щастливи отношения. Ще ги предпази от проблеми в бъдеще. И сега призовавам всички сили на любовта, боговете, богините, духовете на любовта, всички, с които ще извършим това изцеление. Намислете си своя партньор. Сега ще направим първо диагностика на това какви са вашите взаимоотношения в дадения момент и какви проблеми имате. Ще работим с всички ангели, архангели, земни духове на любовта. Така. И започваме. Намислете вашия партньор. И ви търсим. Какво е състоянието на дадения момент? Какви мисли имате ви, какви мисли има той? Това е по време на диагностика. От диагностиката ще изчистим всичко, което би ви пречило. Вас двамата ви няма, което означава, че сте отдалечени един от друг. Най-вероятно или сте в пауза, или партньора мълчи. Вашия партньор в момента ви обича, но е раздвоен по някаква причина. Намира се в състояние на избор, т.е. не може да се определи дали да бъде с вас или не, и най-вероятно мълчи през това време. Развилката, т.е. нали, тази карта показва, че може да има и негатив. Ето ви вас. За вас нещата стоят така, че вие гледате в нищото, като загубена сте без него, тотално сте се обсебили, което означава, че вашия партньор е успял да ви замагичи. И съобщо не сте удовлетворена от тази връзка, тъй като се чувствате самотна, което означава, че вашия партньор не ви отделя нужното време и внимание, от което вие се нуждаете. Запомнете, че мъжа има такава способност, понеже в природата жената избира мъжа, не обратното, и съответно се получава така, че мъжът има една способност, с която може да омагьосва жената. И тази енергия се намира там, където е вълшебната му пръчка, както се нарича в езотериката, и това е неговия член. Той излъчва едни специални вещества, с които обсебва и омагьосва жената, прави неинтересна на другите мъже и обсебва по такъв начин, че друг освен него в съзнанието на самата жена да не съществува, и чрез тази негова способност жената започва да изработва хормони на вярност към него. И когато мъжа много лесно погълни жената, тя се обръща гръб на работа, на личен живот, на общество, на всичко, и той става центъра на нейната вселена. И когато мъжът това го постигне, той се успокоява, разпуска се и започва вече да си прави каквото иска. Появява се, изчезва, появява се, изчезва. А може да започне да се интересува и от други обекти. Така, сега търсим какъв е вашия негатив. Тук търсим вас. Венера, какво иска да ви каже?
Сатурн, какво иска да ви каже? Това ще бъде послание и от висшите сили. Меркурий, какво иска да ви каже? И съответно вашия човек отново се е скрил. И тук Юпитер също иска да ви каже нещо. След малко ще ви разтълкувам всичко. Само да намерим къде е хубавеца. Ето го. В тази ситуация какво се вижда? Вие до такава степен сте се обсебили от вашия любим, това е за жените, че сте влезли в ролята на майка му. Контролиране, следение, ревнуване, ще се обади ли, няма ли да се обади, кебабченци, кюфтенци, принца лежи на дивана и командва. До такава степен сте му иззели функциите, че той е започнал да ви върти детски номера. Тотално обсебване има дамата тук. А вие... Вие трябва да се научите да бъдете... да имате личен живот и да не се занимавате с глупости, да си съдите и да прехвърляте вината един към друг. Тук в самата ситуация жената не е виновна и страда от ниско самочувствие, ревност и неувереност в себе си, затова така се проявява към мъжа. Тук самия мъж, обаче виждате ли, е готов на подвизи. Това е крал Артур, който иска да извършва подвизи за своята любима, т.е. да направи нещо невъзможно, да извади Ескалибур, да докаже, че единствен неповторим и силен, а жената не му позволява и той се проявява по-детски. Съответно, тук при някои жени може да са обвързани и да присъстват в любовен триъгълник, където са двама мъже и една жена и самата жена в момента да е много бъркане, да се чувства виновна и да е страх какво ще се случи в обществото, какво ще каже обществото, какво ще кажат хората, как ще реагират близките и съответно при жената има и лоши съветници, като приятелки и страх от конкуренция също. Това е общо, разглеждам всичките общи проблеми. Затова мъжа, ако мъж гледа този разклад, мъжа се е държал неадекватно в началото на отношенията с тази жена, за която пита, и за това са възникнали следващите проблеми. Какво иска да каже Юпитер? Юпитер иска да ви каже да не се притеснявате, защото времето на вашите страдания е свършило. Да, вие сте страдали денонощно, но той е с вас и вие ще бъдете утешени, така че няма повече да страдате. Ви очакват хубави събития. Какви хубави събития ви очакват? Вестоносица, Меркурий или Хермес, който казва, че вашия любим човек страда за вас, ревнува ви, без вас не може, така че е напълно безсмислено да стоите и да страдате през това време. По съдба, какво иска да ви каже Сатурн, който е записан, че това, което се случва с вас и вашия партньор, е урок. И се получава така, че този човек ви е изпратен, за да научите различни неща. Съответно, вашия партньор не е от най-духовните и стабилни хора, лицемерене, говори напук и над, създава ви различни проблеми, обсебва ви, но вие сте му изпратени, за да му помогнете да се уравновеси, да стане по-добър човек. Съответно, за вас това е урок да станете независими, да повярвате в себе си, да преоткриете себе си. Тази среща е кармична, не сте могли да я избегнете.
А какво ще ви каже Венера? Венера ви казва да не се страхувате, защото по принцип имате бъдещи с този човек, но спрете да се държите с него като родител с дете. Съответно, другите проблеми, които възникват в вашата връзка и ще изцелим, какви са? Да се изкривява миналото, т.е. когато говорите за миналото, всеки от вас има различна версия, най-вероятно вашия партньор отрича вашето минало и отрича какво е било. Неговата цел е да ви причинява страдание, защото се чувства значим и свързва любовта с страданието, като смята, че ако вие страдате, значи го обичате и колкото повече страдание ви причинява, толкова повече ще го обичате. Тоест, това е погрешният модел, когато в сърцето на любимия човек се влиза, като го разбиеш и чрез болката. Има много такива хора. Също така в тези отношения вие сте станали прекалено удобни, прекалено много сте угаждали на своя човек и там е станало скучно. И затова сте го провокирали да създава проблеми. Затова не бива да бъдете много удобен човек, а трябва да се стремите да бъдете уникален и да се стремите да има равновесие. Да не жертвате себе си за другите. Също така тук има роли, което означава, че вашия партньор ви разиграва и не си показва истинските чувства пред вас. И това го прави от много ниско самочувствие, като си мисля, че като ви създава съответните стресови ситуации, така няма да ви изгуби, а си получава обратния ефект. И също така манията за величие, което има вашия партньор, което го кара да се чувства по този начин нещата, които ви причинява, ви ги причинява умишлено, целенасочено, за да се чувства особен. Когато вие плачете, страдате, мислите го, това означава, че вашия човек периодически изчезва, пренебрегва ви умишлено, не ви отговаря веднага на съобщенията, появява се когато си иска, защото смята, че когато той липсва, тогава вие мислите за него повече, отколкото когато той присъства и съответно се опитва да ви кара да се борите за него и да правите подвизи. И периодически се отрича от вашите отношения, като ви казва, че не ви обича, не ви иска или че сте само приятели. И по този начин се получава така, че се опитва да ви вкара вас в зависими отношения към себе си, но в същото време тук колелото се обърнало и самия човек има зависими отношения към вас. Така че не се страхувайте и не си мислете, че може да го загубите, тъй като периодически заради тези номера, които ви върти вашия партньор, вие спадате в мъртва зона. И това е защото той иска да ви командва, иска да ви подчинява и превъзпитава под себе си, иска да бъдете негова собственост. И се опитва да ви кара да се стремите към него всячески. И целият ви свят трябва да се върти около него. Той да е центъра на вашата вселена и за това е способен на всичко, дори да ви предаде, дори да отиде при друг партньор, да ви кара да ревнувате и да ви измъчва всячески. Значи ние сега ще изцеляваме този проблем, защото се получава така, че нашия партньор по принцип е наше отражение. И за да не се случват такива неща, то ние трябва да го имаме вътре в себе си като желание да го изживеем. Затова сега ще чистим. Първо, никой мъж не бива да бъде сигурен, да му давате сигурността, че сте му верни, в кърпа вързани, че той единствен и неповторим и друг няма, защото на мъжа веднага му става скучно. Винаги трябва да се стремите да бъдете независими, да бъдете егоисти и да следвате собствените си инстинкти и собствените си желания и удоволствия. Тъй като винаги външния свят е със знак минус към нас
и съответно наша задача е да бъдем в знак плюс. И в любовта, безусловна любов не може да има между двама партньори. Трябва да се подхожда като бизнес, като на първо място трябва да бъде приятелството и жената не бива да избързва с взимането на решение, че този партньор е бъдещия и мъж. Сега започваме да размагичваме, влизаме в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, и размагичваме обсебването, което сте получили. Освобождаваме хормоналната зависимост, прекъсваме всички неправилно построени връзки, изцеляваме всички травми, нуждата непрекъснато да чуваме и виждаме съответния човек, изцеляваме болестното състояние, развъртаме обратно спиралата, с която мъжа завърта жената през сексуалните центрове, емоционалните, мисловните, и го прогонваме изцяло от нейното пространство, от моето пространство и пространството на всички, които ме слушат. Всички бивши партньори прогонваме, които вече не изпълняват договора между мъжете и жените, не дават емоционална и материална храна на жената, за да бъде щастлива, и нямат право да ползват нейната енергия, както и партньорите, с които в момента жената се намира, и тези партньори използват неправомерни методи да контролират съответната жена. Изцеляваме. И от тук започваме и освобождаваме. От тук започваме да изцеляваме и мъжете, които гледат този разклад, и започваме да чистим всякакви обиди. Примахваме всички програми, травми, обиди, страхове, ниско самочувствие, състояние на ревност, на неувереност. На мен и всички, които ме слушат, в любовта, всички травми, предателства, които сте изживели, всички страхове, всички внушения, убеждения, всичкото негативно колдовство, видовство, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство, унищожава се. Всички поръчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, влизаме във всички минали животи, по рода и сегашния живот, разплитаме всички сложни кармични отношения, всички програми на страдания, всички програми на несподелена любов и разбито сърце, всички програми, които карат човека да се стреми към притежание на другия партньор, обсебване, възстановява се целостта на мен и на всички, които ме слушат, връща се всичката открадната енергия на мен и всички, които ме слушат, от партньорите, които не заслужават да ползват тази енергия. Изцеляват всички недоразумения, примахват всички прегради, препятствия, блокажи за щастливите отношения между мен и всички, които ме слушат, между моя любим и техния любим човек. Примахват се влиянията на всички други хора, всякакви мисли, негативни прегради, убеждения, внушения на вашия партньор, които му пречат да ви обича и да имате щастливи и красиви отношения. Всички блокажи, препятствия, внушения, убеждения, както и негативни програми, колдовство, видовство, магически, енергетически негатив, се примахва от вашия партньор. Всичко, което му пречи да показва своите чувства, да направи правилния избор, примахва се влиянието на бившите партньори от вас и от вашия партньор. И всички блокажи, препятствия, прегради, негативно колдовство, видовство, магически, енергетически негатив, всякакви негативни програми, подпрограми, структури, програми, внушения, убеждения от бивши партньори, както по рода, от околната среда и от всички минали животи, се примахват от мен и всички, които ме слушат, от мои любими, от техните любими, и се възстановява изцяло матрицата на щастливата любов. Примахват се и се наказват всички врагове на тези отношения. Никой по закона на пламъка близнак, никой няма право да дава съвети, да пречи, да внушава, да убеждава или да разделя двама човека, както и да си пъха носа в чужда любов. Всеки, който е повлиял негативно на тези отношения,
се извършва 100% обратка на всички негативни програми, внушения, обещания, уроки, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, кълдасло, видасло, магически, енергетически негатив, порчи, проклятия и всякакво вълшебство. Желание, пожелания, зли очи, всичко се примахва и се изцелява изцяло. Любовта и двойката. Любовта в двойката, в моята двойка, на мен и на всички, които ме слушат, и в техните любовни отношения с техните партньори. Примахва се всякакви негативни мисли, прегради, блокажи, препятствия, които пречат на моя партньор и на вашия партньор да действа, да си показва чувствата, да взима решенията. Примахват всички блокажи, препятствия, прегради, негативни въздействия, които пречат на мен и моя партньор и на всички, които ме слушат, и на техните партньори да имат щастлива, споделена любов, семейно щастие, хармоничен сексуален живот, ежедневни срещи, щастлив семейен живот. Примахва се, както и тези, които си търсят партньор, а нямат, могат да гледат този ритуал и се примахват всички прегради, препятствия за намирането на щастлива и споделена любов, примахват всички негативни въздействия върху личния живот, всякакви венци на безбрачие от мен и всички, които ме слушат, от моя партньор и техния партньор, всякакви програми на предателство, на любовни триъгълници, програмата Змия се примахва, от всякакви трети лица, които се намесват в отношенията, и всичката мъка, която вашия партньор ви е причинил целенасочено, както и моя на мен и вашия на вас, се връща при него да се отработва, защото никой няма право да измъчва другия. И по закона, който е сключен между мъжете и жените, мъжа е дал клетва да защитава и уважава жената, да ползва нейната енергия, като я отвръща с внимание, грижа, материални блага, осигурява и дома и безопасността, като се грижи за нея и поколението, което създава. А жената му се отплаща с любов, вярност, грижа. Също и с златната енергия, която произвежда и го прави богат, успешен и му помага да израства и да върви напред. Всяко нарушаване на тези закони се наказва. Съответно, партньорите, които не спазват законите на любовта, ги вкарват в програмата при възпитаване и осъзнаване, така че да се поправят, и висшите сили ще се заемат да им помогнат да се осъзнаят и да намерят правилния за себе си път. Ако тук някой е потърпевш от любовната магия на своя партньор, тъй като някои жени прибягват до такива похвати, което е много грешно, а също така и някои мъже. А на мъжа е абсолютно забранено да прави любовни магии на мъжа, наказва се на жената. На мъжа е забранено да прави любовни магии на жената, тъй като той по природа е маг, има такава способност да омагьосва, и висшите сили наказват много жестоко мъж, който прави любовни въздействия върху жената, тъй като върху жената любовната магия е като магия за смърт. Така се усеща. И също така в миналото, понеже жените са били много неправдани, тяхната чест изцяло е зависела от мъжете и любовната магия е използвана като наказание. Там е нямало любов. И в днешно време, каквато и любовна магия да направите, любов няма да получите от партньора. Това е най-безсмисленото нещо, което може да направите, защото наказанията са големи и после се лишавате от възможността да намерите истинска любов. А също така се унищожава и вашата самооценка и вашето самочувствие, защото вие какво правите? Принуждавате някой да ви обича. Признавате пред себе си, че вие не сте достойни да бъдете обичани. Така че това, че примерно не се е получила една връзка, това е било урок.
и просто карма, за да се освободите от този човек и да се научите да бъдете себе си. И благодарение на хората, които са ни наранявали, то днес сме тези, които сме по-добри от тези, които сме били вчера. Затова сега изцеляваме от вас и вашия партньор всичката мъка, всичката болка, всичките обиди, недоразумения, примахват всички блокажи и препятствия, за да има правилна комуникация, отварят се пътищата един към друг, отваря се сърцето на вашия партньор, вашето за хармонични и здрави отношения, за трансформация на връзката. Всичкият негатив, който е изпратен от външни хора, се връща там, откъдето е дошло, а вашия личен негатив се взима и се придава като откуп на Вселената за преработка, за щастлива любов, за семейни отношения, за сбъднати мечти, за вселенско изобилие, за материални блага, за цялата планета, за всички нас и съответно към нас ще се върнат хилядократно всички тези дарове, които ние сега даваме, като трансформираме своите негативни емоции, спомени от минали животи по рода и сегашния живот, разочарование, програма за нещастна любов, за разбито сърце, както и всичките обиди, недоразумения, ниско самочувствие, комплекси примахваме, ревност примахваме всичко, което ви прави неуверени в себе си, старите травми от миналите връзки примахваме и освобождаваме тези хора, които са жертва на любовна магия и се намират неправомерно в ръцете на някой. Освобождаваме ги, така че да намерят своя път истинския си любим. Ако вашия любим също е жертва на подобни неща, на подобни любовни магии, ви отнет неправомерно, разрушава се всичкия негатив, всичкото кълдавство, привороти, отвороти, отсушки, присушки, примахват се и се освобождава, наказват се магиосниците и колдуните от боговете на любовта и от закона също и се изцелявате. Напълно се изцелява моята щастлива матрица на любовта, както и вашата щастлива матрица на любовта. И каналите ще работят толкова дълго, колкото е необходимо до пълното изцеляване и освобождаване от негатив, от всякакви страдания, от всички мъки, от всички сълзи, от всички страдания на мен и всички, които ме слушат, и до пълното възстановяване на правилните любовни отношения. И там, където има бъдеще, там всичко ще се възстанови. Там, където има някакви нарушения и няма бъдеще, ще срещнете правилния човек, който да ви благотвори. Така да бъде във веки веков и във всички времена. Амин, амин, амин. Благодарим. Как се трансформира вашата връзка в момента? Равенство. Така че никой да не обсебва другия. И закона на равновесието, аз на теб, ти на мен. Ще изживеете историята на истинската любов. Ще получите награди за своите страдания и за своето търпение. Вашия партньор ще ви оцени. Ще повярвате отново, че сте любима или любим, защото вашия партньор ще си отвори сърцето към вас и ще ви обича. Очаква ви нов меден месец. Така че чудесно, така да бъде във веки веков и във всички времена, докато свят светува. Амин, амин, амин. Благодарим. Това ще го дръпна нататък и ще гледаме от тук нататък вашия партньор какви мисли и чувства има. И какво си мисли в момента и как ще се проявява от тук нататък. Какво си мисли за вас? В момента си мисли с най-топли чувства, че вие сте един прекрасен човек, че вие сте един верен партньор и той е постъпвал много несправедливо с вас и в момента си мисли как трябва да се поправи и как заслужавате той да ви бъде верен. Вашия човек съжалява, че е притихнал. Тук се получава така, че в 90% от случаите той въобще липсва от връзката. Ако сте семейни, се е държал отдалечено и закрито и ви е пренебрегвал и хитрувал и ви е манипулирал.
И това го е правил, защото смята, че вие сте много красива или красив като човек, че сте много такъв ярък, че се харесвате много на противоположния пол. И тук се разиграва като комплексиране, че той мисли за своите комплекси, че не е достатъчно добър за вас и затова е хитрувал. Като цяло, самия човек има и родови проблеми, т.е. в самото семейство такъв е бил модела на семейството, има лоша родова история като цяло и така е възпитан да бъде такъв хитрец, манипулатор и съответно той сега започва да се замисля, че като дърво без корен, без вас, че вие сте най-подходящия за него партньор, че живота му без вас не е стабилен и няма смисъл и започва да осъзнава своите чувства към вас, как смята да действа, да отключи ситуацията и да поеме съответната отговорност, защото вие сте негова сбъдната мечта и до сега той може би ви е пренебрегвал, не ви е оценял, вие сте били на по-заден план заради работа или негови лични дела, може да е присъствал и в други отношения, да се е разглеждал, но крайният избор е във ваша полза и той смята, че никъде другаде няма да намери нищо по-добро от вас и затова скоро ще ви напише и ще ви се обясни в любов, ще поеме отговорност за вашите отношения, ще се възстанови романтиката. Съобщението, което ще ви напише, ще бъде, защото ще бъде в насока за трудностите, които имате. При някои това е скандал, където партньора се е изложил и сега му е отнело доста време да се извини. И той мисли как самия той си е създал, самичък си е усложнил ситуацията с вас, при положение, че всичко е било толкова хубаво, той със своето глупаво поведение всичко е развалил. И тъй като, доколкото виждам, самия човек е такъв малко инат, независим и не умее да се извинява и да си показва чувствата, сега ще му се наложи да има геройство. При тези, в които има раздяла тотална, това също се отнася, тъй като човека е забавил връщането си, тук е извършил предателства, смята, че е прибързал, че ви е изоставил, че е избрал, например, друг човек и съответно сега съжалява и не знае как да се върне, осъзнава, че ще е много трудно връщането, тъй като ще трябва да приглъща своето его и да признава, че е виновен, а той не е свикнал така и съответно осъзнава, че сега е негов ред да действа и на това не е свикнал, тъй като въпросният човек е свикнал другите да тичат след него и да му угаждат. А тези, които са в любовен триъгълник, вашия партньор осъзнава, че ви е измъчил достатъчно и оттам са произтекли неприятности. Може би вие сте го поставили пред крайен избор и той му се налага да взима крайни решения. И вашия партньор общо взето си мисли за неприятните ситуации, в които ви е поставил и изключително много съжалява и е взел решение от тук нататък да се поправи, да бъде верен, да бъде по-чувствителен към вас, да бъде по-разбран, защото смята, че вие го заслужавате, защото сте прекрасни, че сте верни, че може да разчита на вас и съответно и тази карта също олицетворява секса, показва, че дълго време между вас е нямало сексуална близост и вашия човек изключително много се е затъжил за вас. Затова мисли, че трябва да възстанови тези отношения. Времето, през което ви е нямало и не сте били заедно, му е послужило да осъзнае, че вие сте най-хубавото нещо в неговия живот и сега вижда, че на други места това, което му давате вие, го няма, че благодарение на вас се чувства такъв значим и велик, тъй като си е мислил просто, че той е велик, вие така сте му внушили, вдигнали сте му много самочувствието на съответния човек и той е решил, че е прекалено голяма работа и е тръгнал
да се разглежда и настрани и съответно е решил, че вие едва ли не трябва да му се кланяте и вие сте там вързани като вярно куче, което седи и го чака. И сега са се случили такива неща, че той е осъзнал, че това не е вярно и сега смята да се завърне трайно, да поеме отговорност и вашата задача е да поставите новите условия за това нещо. Какви още неща си мисли за вас? Мисли си как вие си живеете добре, забавлявате се и сте спрели да му обръщате внимание, което го шокира. Тъй като вие преди сте му обръщали страшно много внимание, били сте център на неговата вселена, сега изведнъж хоп, живеете си живота и се забавлявате. И той какво си мисли? Мисли си, че сте изстинали към него. Тъй като преди сте правили всичко, търсили сте го, викали сте го, предизвиквали сте го, а сега нещо се случва. И неговото любопитство в момента се развихря. Какво се случва? Запалва се отново пламъка в него, тъй като той до сега си е карал така лекичко и безотговорно, но вие сте били сериозен човек и самия ви партньор в момента се е оплашил да не ви загуби. Така че продължете да бъдете в това състояние. Гледам си живота и съм си добре. И без теб. Съответно, той се е оплашил, че вие сте сериозна жена и едва ли не сте готова че вие сте сериозен, тъй като и мъже гледат и се сърдят. Вашия партньор е бил спокоен, че вие сте сериозен човек и се е оплашил да не си загуби свободата. Искал е да бъде хем с вас, хем да ни поема отговорност за вашите отношения. Там, където е любовен триъгълник, вашия партньор е смятал, че ви го устройват нещата така и тук и там и всички да са доволни. Сега осъзнава, че ако не поеме отговорност, ще ви загуби. И вижда, че вие сте се отклонили и сте започнали да се разглеждате за други варианти, съответно се е притеснил, че вашето поведение се е променило към него. И същевременно осъзнава, че е пълен глупак, че се е държал глупашки, че е проиграл много шансове, които е имал за вас за щастие и че не постъпвал правилно и доста се е изложил. В същото време към вас той има страст, вашия партньор, и не се страхувайте да го загубите, защото то колелото го върти по такъв начин, че където и да ходи, каквото и да прави, вие не излизате от неговата глава и сте абсолютно без конкуренция, тъй като неговата страст и неговите чувства към вас не угасват и той се ядосва дори от това нещо, защото се държи като пълен глупак, когато е пред вас. Може да се изчервява, да замлъква. Съответно, тук по тази комбинация излиза, че това е тип нарцис, който се страхува да обича друг. Може да има проблеми в миналото, където са го наранили и той го е страх да не му се повтори същата история, но по-скоро тук се разиграва сценария пълен егоист, нарцис, който обича света да се върти около него, да обсебва партньорите си, да ги разиграва и сега в момента е в шок, защото неговите чувства към вас не изчезват, дори когато той изчезва и дълго време не ви вижда, му се налага да се връща обратно при вас и това го изкарва извън равновесие и затова непрекъснато ви върти различни номера и ви крои различни такива схеми, в които вие да сте под негов контрол. И той сега осъзнава, че тази схема, която ви е прилагал, вече не работи. И скандалите, които имате и проблемите, които ви създава, единствено водят до унижение, до влошаване на ситуацията. Съответно, вашите страдания и вашите сълзи са се върнали, тук е произтекла обратка и съответният човек в момента се намира в такова състояние, в което той първо унижил вас, тормозил ви, сега самия той страда и когато страда, какво ще правиш? Мисли за вас, не му излизате от ума. В същото време се ядосва, потопил се в работа, в собствените си дела. Има около него други жени, които
се интересуват от него, но те не са му интересни, защото никоя не може да ви засенчи и самия той вече се настройва от излагащите отношения, в които се намирате, да влезе в сериозни отношения с вас. Това ще се случи, доколкото виждам, в рамките от 1 месец до 3 месеца, защото тук тече върху този човек голяма трансформация и не е никак лесно подобна личност да се трансформира и да се отвори, за да преодолее собствените си проблеми. През това време ще стане така, че вие самите ще израснете достатъчно. Какво ще се случи, как ще се развиват от тук нататък нещата. При вас ще се появи още един вариант и на вашия човек наказанието му ще бъде да се бори за вас. Ще прави всичко възможно. Тия карти самички паднаха, защото ги стървах. Ще иска прошка, ще се старае всячески. Тук ще се бори за вас, няма да ви остави, така че не се страхувайте да живеете и да движите напред и да си разглеждате вариантите, които имате. Ще се опита всячески да закрие всичките излагащи моменти. Ще се бори да ви завоюва обратно. Ще ви иска да възстанови вашият сексуален живот. Вие ще бъдете номер 1 за него, ще се превърнете отново в цел, ще иска да имате сериозни отношения и ще се бори всячески да ви умилостиви, тъй като вие с право сте сърдита или сърдит, като и вашия партньор също не е много доволен от създалата ситуация, но накрая ще иска ще направи така, че да останете само вие и той в сериозни отношения. Като няма да подбира средствата за да се върне, ще се връща на всяка цена, тъй като е осъзнал, че вие сте най-добрият за него вариант. Вие ще го отблъсквате през това време, но той ще преодолее всички страхове да бъде отблъснат и ще стане човек, който трябва и ще се бори за своята любов и накрая вече това е годежа и сериозните отношения. Така че развръзката е прекрасна, не се притеснявайте, оставете процесите да се случват. Също искам да питам феите какво ще кажат по този въпрос. Може да си загадаете срок, в който ще ви се развият вашите отношения. Първи вариант, втори вариант, трети вариант. Загадайте си срок. Може и трите в различни срокове. Тук се тълкува като ново начало, може да се тълкува като да. Ако имате рожден ден вие или ваша дъщеря, тогава може да се случи. Тук ще добавя още една карта. И тук при тези, които са се влошили нещата още от студените месеци, показва, че сега ще се разрешават в дадените лятото сега ще се възродат. Отговора на вашия въпрос е лятото. От зимата до лятото сте минавали през трансформация. Тук пък е момче, тук дъщеря, тук син. За вас се иска тук да сте уверени. И тук и бременност става въпрос, значи какво да ви кажа, и тук въпросът е да. В смисъл, че тук нещата сега се зараждат, има период за бременност, така че по-скоро, ако сте задали някакъв конкретен срок, няма да е крайният резултат в този срок, който сте задали на сериозни отношения. Тук ще има трансформация, лекичка по лекичка. Ще започнете от начало, така че да се природат тези отношения. Най-вероятно тук се прекъснати окончателно. И тук ви казват, че кармата ви е приключила и сега ще има развитие. И най-вече тук трябва да се научите, тук отговора също е положителен за този срок, но тук успеха ще върви чрез самопознание, чрез собствената самореализация. Така че и трите въпроса са с положителен ефект. Тук ще е малко по-дълъг. На втори и на трети вариант ще е малко по-дълъг срок от този, който сте задали.
но крайният резултат е положителен, което е най-важното. През това време се занимавайте със свои хобита, своя реализация и направете задължително констелациите, които пускам, защото те са ключови в бъдещото щастие, както и тези психологическите проблеми, които има човек, пречат примерно на ритуалите с чистките да върват, и тези, които имаха проблем, че не им се случваше нищо, след констелациите се завъртя колелото. Затова смело действайте напред, харчете своята енергия за себе си и вярвайте повече в себе си. Пожелавам на всички успех и до нови срещи! Чао, чао!